Когато има движение на товари и хора, винаги има риск от инцидент. За щастие, вече е обичайна практика да се вземат предпазни мерки. Всяка компания, малка или голяма, рано или късно стига до въпроса как да предпазя съоръженията, стоките и хората си. Аз съм Теодора Митева от Yellow Protect и ще се опитам да ви помогна с отговора на този въпрос. Доскоро избора беше само един – метални предпазни съоръжения. Вече има и друго решение – полимерни защити. Каква е разликата между едните и другите? Какви са предимствата и недостатъците? Металните предпазители се считат за по-евтиния вариант. Могат да бъдат боядисвани в всякакви цветове. Техният недостатък е, че при удар се огъват и трябва да бъдат сменени. Също така, защитите от метал са твърди и пренасят енергията на удара върху анкерите, с които са захванати, а това уврежда пода. Следват ремонти, загуба на време и средства. Полимерната бариера абсорбира удара, не се поврежда, няма щети върху пода, стоката, съоръженията и хората остават здрави. Тези бариери не се нуждаят от боядисване, лесно се почистват, химически издържливи са. Забравих да ви кажа, че и полимерните защити могат да бъдат изработени в размер спрямо вашите специфики. Така че това е бъдещето.